Възприемането на идеята, че нашият мозък е разделен на две части, е това, което може да създаде липса на комуникация между полукълбата, което от своя страна води до пристъпи. В това видео ще говоря за епилепсията. Какво представлява, потенциалните причини според Башар и в края ще ти предложа упражнение за хармонизиране на мозъчните полукълба, което може да ти е от полза. И така, какво представлява епилепсията? Епилепсията е неврологично разстройство, характеризиращо се с повтарящи се пристъпи. Пристъпът възниква, когато има абнормална електрическа активност в мозъка, т.е. има отклонение от нормата, причиняваща временно нарушаване на мозъчните функции. Това може да доведе до промени в поведението, движението, усещанията или съзнанието. Пристъпите могат силно да варират по начина, по който се проявяват и по техния интензитет. Епилепсията обикновено се диагностицира след като човек има 2 или повече непровокирани пристъпа. Засяга около 1% от населението по света. И въпреки, че епилепсията не може да бъде излекувана, при повечето хора може ефективно да се овладее чрез медикаменти, начин на хранене, с помощта на електронни устройства или дори с операция. Сега нека да разгледаме епилепсията от една различна гледна точка и да видим какви може да са духовните причини за съществуването й, споделени от любимия ми учител Башар. Башар описва епилепсията като проистичаща от преобладаващите убеждения в нашето общество по отношение на функциите на мозъка. Ние обикновено виждаме мозъка като разделен на ляво и дясно мозъчно полукълбо. Но Башар казва, че всъщност мозъкът ни е едно неделимо и обединено цяло. Възприемането на идеята, че нашият мозък е разделен на две части, е това, което може да създаде липса на комуникация между полукълбата, което от своя страна води до пристъпи. Осъзнаваш ли, че отново опираме до убежденията ни? В същността си епилепсията настъпва, когато мозъкът се опитва да работи като едно цяло, но това обединено действие бива нарушено от нашите вкоренени вярвания за мозък, разделен на две полукълба. Пристъпът представлява опитът на мозъка да преодолее ограничаващите убеждения, които имаме за него, и да действа като цялостна структура. Башар отбелязва, че много талантливи медиуми и духовни учители са преживели травма на главата, пристъпи или епилепсия. Тези неща могат да послужат като катализатор за преодоляване на ограничителните убеждения, които те самите имат и им помагат да отключат пълния потенциал, който притежават. И все пак травмата не е задължителна. С практика човек може да позволи на обединената мозъчна активност да протича по творчески и естествен начин. Ето едно просто упражнение, препоръчано от Башар, което помага за синхронизиране и балансиране на мозъчните полукълба. Седни удобно и затвори очи. Направи няколко дълбоки вдишвания, за да се отпуснеш. Дишай. Издишай. Сега визуализирай в ума си мозъчните полукълба като разделящи мозъка на две части. А сега си представи енергия или светлина, движеща се едновременно в двете полукълба с плавно движение по посока на часовниковата стрелка. Бавно позволи на енергийните потоци да се пресекат в средата, прекосявайки се във формата на символа на безкрайността. Виж себе си в централната точка на символа, като свързващата точка между полукълбата. Съсредоточи се върху усещането за целия си мозък, като едно обединено енергийно поле,
вибриращо в хармония. Прави това упражнение по 15 минути на ден, всеки ден, за да продължиш да хармонизираш мозъчните си полукълба. С течение на времето тази практика може и ще ти помогне да промениш гледната си точка за мозъка и да го видиш като интегрирана, цялостна система. Това може да облегчи проблемите, причинени от възприемането на мозъка като строго разделен на две части. Да обобщим. Епилепсията се характеризира с повтарящи се пристъпи, дължащи се на абнормална електрическа мозъчна активност. Според Башар, тя може да проистича от вкоренените вярвания за мозък, разделен на две части, докато всъщност мозъкът се стреми да работи като едно цяло. Как мислиш? Ако променим убежденията и дефинициите си за това как мозъкът функционира, дали това състояние ще спре да се проявява като отражение и покана да променим ограничените си колективни и индивидуални вярвания по този въпрос? Дали да не поемем риска и да не проверим и да видим какво ще стане, а? Благодаря ти за вниманието и отделеното време да чуеш тази нестандартна гледна точка. Ако има други теми, които би искал да коментирам, свързани с холистичното здраве и духовността, напиши ми кои са те в коментарите. А сега се приготви за 15-минутното упражнение, което ще ти помогне да хармонизираш двете хемисфери на мозъка си и така ще му помогнеш да работи като цялостна система. Моля, след като направиш упражнението няколко пъти, да споделиш резултатите си в коментар под видеото. Докато гледаш визуализацията, е хубаво да следиш с поглед движението на енергийните потоци, които се съединяват в средата на символа за безкрайност. Започвам.